Така, здравейте, приятели, аз съм Panda King, естествено, и нещо ми е обака на играта. Това е първи епизод на Hunger Game, в Hunger Game България, естествено, къде другаде, според вас. Уоу, един диамант. Like бос, чай дай ми меча, бе. Но защо нищо? А, да, защото още не сме почнали. В смисъл... Какво стана от тука, бе? Те газари са нападнали всичко. Ама значи... Как не ги е срам? Gold, why not? Това, бе? Мерси. Thanks. Какъв си ти всъщност? Like a boss печага. С една дума. Ще го взема. Гръмна. И това си лечи, че... Добре, това не ме килва. Добре, няма да килвам и аз. Мисъл, после ще го убия. Това съм... Падал! Съм нагъл! Не, взикам се изобщо. Това пропусна палатката! Без стрелички. Но тук има... не. Как така аз греша? Чест! Два Iron меча, един Diamond. Реймин мапа доста ми помага. Дано да не го взема. Скила го целя. Ще го убия това, бе. И сега там ще го убия, докато бърка в някой чест. И просто ще си каже: о, мага, защо ме предаде? Бътле, защо? И аз ще кажа: защото ми трябва армора ти. Той ще каже: добре, взимай го. Целият е твой, сега ако не е бил тук. Да, не е бил тук явно. Това не ми харесва. Всъщност много ми харесва, защото тук имаше такива готини тъпи бутушки. Какво ще ми кажете? Да взема тези пучки, защото ако намеря другия диамант, че мога да отида да спалня и си направя Diamond Match. Diamond Sword. Тук в тези всички сергийки има чест, това го знам просто. Взимам само стрелите, но нямам лук, което не е добре. Тук има само буквото в тези чести. Не, бърка. Да, до някъде съм си прав. Не, този си има хубави неща. Да видим. Ако никой не идва в този град тук, ще намеря толкова готини неща, че просто... мисля, че това акции... Толкова ще го убиха. Не, взикам се. Естествено. Ето го и другия диамант! Трябва само да намеря крафтинг тейбъл. Да. Супер. Вече имам реймини мапче да се върна на спаун. Но първо ще погледам тук малко. Този клип стана чудесно. Чудесен. Някой го е взел, то си личи, нямаше и го остави така. И сега представям да не е идвал тук и просто... Не е идвал, не е идвал. Доста такова. Ще я взема такива. Но се тревожа, защото чувам доста гълмотевици. Крафтинг тейбъл, да си правим диамантения меч. Like a boss. Вече може да се каже, че сме готови за който да е. Да. Трябва да намеря един Iron Chest Plate и...
Ако има хлеба, мисля, че можех да се го енчантна. Да. Нямам. Няма какво да вземам повече от тук. Но чувам хора наблизко и това ме тревожи. Доста. Има бутонче. Продължително да гледам дали има бутонче, защото... Ако няма... Опа! Мале! Съгърлист. Оле, аз и акции. Мале! Ако спечеля Hunger Game, просто... Бати яко. О, Iron Chestplate, супер! Няма сега да ям такова. Не! Няма да ме убиете, бе! Аз спечеля този Hunger Game. Дано. Оле, дано да го спечеля, чай да се пусна на... нещо друго. Нещо друго. Ей, там е това печага. Някъде там е. Его тук май, долу там. Защото принцип където... Ай, дали ще го убия, Golden Apple! Как му уби? Добре, аз ли печеля? Това спис... Уби... О, печеля, май! Добре, ще приемем, че печеля! О, бахти якото! Добре, това беше за този епизод, хора. Надявам се ви е харесал, видяхте, дайте лайк, защото се постарах да спечеля, беше много як този Hunger Game. И на мен много ми хареса. И да, благодаря, че ме гледахте отново. Ви казвам, дайте пишете коментари, кефете се, играйте в сервера, ще имате в описанието. И чао от мен.